Професионална агротехническа гимназия вече много години е ковачница на кадри за селското стопанство и българската икономика. От началото на своето създаване училището ни заема важно място в обучението на младото поколение. Голяма част от седмокласниците в края на учебната година се изправят срещу неизменния въпрос: къде искам да продължа да уча, с какво искам да се занимавам? Ние предоставяме възможност на всеки да избере най-подходящата за него специалност, да изпита удоволствието да получи знания, с които ще успее да се реализира в живота си на възрастен. Училището ни успява да се впише в съвременната образователна среда, която изисква въвеждане на все повече и по-модерни методи на обучение. Сградата на теоретично обучение разполага с високотехнологичен STEM център с компютърни кабинети и лаборатории. Всяка учебна стая е оборудвана с интерактивен дисплей, което допринася за качественото обучение по всички предмети от общообразователната и професионалната подготовка. За новата учебна година предстои разширение на STEM центъра и още 3 кабинета, с които ще се повиши интереса на учениците към науката и технологиите. След 5 години и успешно положени държавни зрелостни изпити, учениците, завършващи професионална агротехническа гимназия, получават диплома за средно образование и свидетелство за 3-та степен на професионална квалификация. Механизация на селското стопанство. Учениците по тази професия придобиват правоспособност водач на моторно превозно средство категория ТКТ, категория Б, категория ТВК и ТВК-Z. Икономическа информатика с разширено изучаване на английски език. Завършилите имат възможност за реализация във всички сфери на пазарното стопанство. Компютърна техника и технологии с разширено изучаване на английски език и възможна реализация в областта на компютърните системи, профилактика и експлоатация. Спедиция, транспортна и складова логистика с разширено изучаване на английски език и възможност за реализация във всички сфери на пазарното стопанство. Експлоатация на автомобилния транспорт с разширено изучаване на английски език. Завършилите успешно могат да работят във всяка фирма, извършваща пътнически, товарни и туристически превози. Учениците в професионална агротехническа гимназия имат възможност да се включат в различни извънкласни дейности според своите предпочитания. С удоволствие споделяме, че училището има дух в оркестър, който събира любители на музиката от различни класове. Танцов състав Лудо Младо към професионална агротехническа гимназия Никола Вапцаров е гордостта на училището и един от най-ярките символи на талант, енергия и български дух. Съставът обединява млади, мотивирани и креативни ученици, които с любов и отдаденост съхраняват и популяризират българския фолклор. Сред най-значимите постижения на Лудо Младо е първото място в престижния танцов конкурс "Пътят на славата" в град София. Признание за високото художествено ниво и оригиналност на изпълненията. Танцорите са взели участие в националния ученически празник "За хляба наш", където достойно представят както училището, така и родния си край. Съставът играе важна роля в културния живот на общината и училището, като редовно участва в общински и училищни празници, тържества и културни инициативи. Всяко свое участие Лудо Младо доказва, че традицията може да бъде жива, вдъхновяваща и модерна, когато е предадена с любов и жар от младите. За поредна година ученици от професионална агротехническа гимназия взеха участие в национално състезание "Млад фермер". В него участват 48 ученици от всички училища, които подготвят специалисти в направленията земеделие и механизация на селското стопанство. И за пореден път не се върнаха без награда. Юрий Димитров от 12 клас спечели 3-то място за майсторско управление на трактор. Екоклуб "Пътуване в страната на елементите" с ръководител госпожа Камелия Пенчева е вдъхновяващ пример за ученическа активност, ангажираност и отговорност към природата. Чрез участие в различни екоинициативи, кампании и проекти, членовете на клуба активно допринасят за създаването на по-чиста и по-зелена среда в училището и общността. Клубът е горд член на Младежкия воден парламент, национална платформа, която обединява млади хора от цялата страна
около теми, свързани с опазването на водните ресурси. Новата ни визия, обликът на професионалната гимназия, се променя след като започна проектът "Обичам моето училище". Красивите изображения, фототапети ще вдъхновяват учениците ни да търсят нови знания и да вярват в мечтите си. Всяка от учебните стаи, коридорите и фоайетата ще бъдат естетично украсени и в тях ще витае приятна атмосфера. Казвам се Тереза Пеева и съм завършила професионална агротехническа гимназия Никола Йонков Вапцаров през 2019 година със специалност компютърна техника и технологии. След това продължих образованието си в Технически университет София със специалност топлоядрена енергетика и към момента работя в АЕЦ Козлодуй като оператор спомагателни съоръжения. Казвам се Кристина Огнянова и съм завършила професионална агротехническа гимназия Никола Йонков Вапцаров през 2019 година, като след това веднага записах във Варна военноморско училище с специалност експлоатация на флота и пристанищата, която е 4 години. Веднага след това започнах да работя по специалността си като спедиционен посредник, като всъщност това не е единствената професия, която може да се започне след това, но аз избрах да се насоча в тази област. След това веднага записах магистратурата, която е логистика, а междувременно с това смених фирмата, като вече съм в по-голяма компания в селс отдела, което означава, че ние се занимаваме с морския транспорт, главно контейнери и намирането на най-добрите транспортни решения за тях, по море, разбира се. Общо взето, ние се занимаваме с това клиента да намери най-добрия вариант за стоката си, как да стигне от точка А до точка Б, без различни затруднения, зависимост от цената. Търсим най-добрия вариант, както казах. Общо взето, който се интересува от кораби, морски транспорт, може да се насочи по моя път. Казвам се Иван Антонов и през 2020 година завърших професионална агротехническа гимназия Никола Йонков Вапцаров, специалност механизация на селското стопанство. Вече 3 години съм действащ учител в училището. Казвам се Беатриса Сенова. През 2021 завърших средното си образование в професионална агротехническа гимназия Никола Йонков Вапцаров. По-късно същата година започнах да следвам в Медицинския университет град Плевен, специалност помощник фармацевт. Миналата есен завърших висшето си образование и в момента се реализирам по професията си в аптека Олгафарм, град Бяла Слатина. Казвам се Симеон Пенев, бивш възпитаник на професионална агротехническа гимназия Никола Йонков Вапцаров. Завършил съм със специалност компютърна техника и технологии. В момента съм първи курс в Национална спортна академия Васил Левски със специалност педагогика. Ако искаш бъдещето да е различно, развивай се с нас.